най-горещите летни дни колко бавно отминават. После има 3 вида лъжи, както ни каза великият Марк Твен. Лъжи, проклети лъжи и статистика. Тази стара поговорка напълно съвпада с това, което винаги казвам. Има лъжи, проклети лъжи, а после има и мейнстрим медиите и техния наратив. Когато добавиш статистика, става още по-зле. Но нищо от това не е толкова зле, колкото когато добавиш лицемерно, прогресивно, феминистки идиоти към сместа и после, вау, получаваш умопомрачителна заблуда и прегръдката на абсолютното зло. Всичко това ти позволява да разбереш с какво се сблъсква Израел в пропагандната кампания, водена срещу него, но до това ще стигнем съвсем скоро. Първо, Иран, Ливан и Хамас все още са в картината, докато допълнителният фактор Турция продължава да нараства. В последния епизод говорих за тектоничните политически плочи, които тихо се търкат на заден план във войната с Иран. Израел се справя с непосредствените нужди, като същевременно идентифицира и се опитва да управлява тектоничните промени, които се случват тук в Близкия изток. Разбира се, критиците побързаха да осъдят Израел за действията, които предприе миналата седмица, за да ограничи сирийските нарушения на примирието, както и турския опит да замени Иран като регионална сила. Те не са свикнали и не оценяват това, че Израел предотвратява всякакви заплахи, насочени срещу нас. Ако все още имате някакви съмнения относно намеренията на Турция, член на НАТО между другото, млади привърженици на Ердоган бяха видени да скандират преди няколко месеца: „Заведете ни в Йерусалим!“ По време на реч, която той изнесе, неговият отговор беше: „Тези, които искат да победят, трябва да бъдат търпеливи.“ А търпението е много важно за него, защото амбициозната регионална стратегия на Турция срещна сериозна пречка тази седмица. Сомалийски пирати, сомалийски пирати с моторни лодки тази седмица отвлякоха кораб, насочен към турската военна база в Могадишо. Десетки милиони долари в модерно оръжие и сателитна комуникационна техника попаднаха директно в ръцете на пиратите. А за Турция, която е инвестирала сериозно, за да се утвърди като покровител на сигурността на Сомалия, това е загуба не само на техника и мащабни средства, но и огромен срам. Въпреки че Турция изпрати дронове и започна въздушни удари в отговор, инцидентът е ясно напомняне. Край бреговете на Африка местният хаос си има свои правила. Никога не знаеш какво ще получиш. В Ливан Израел в момента използва постепенен тактически подход, провеждайки прецизни операции срещу Хизбула. В планинската верига Али Тихар, където знаем, че имаше голяма сила, обучена от Иран, разположена в подземен комплекс. А Иран, въпреки че отрича да има сили там, продължава да заплашва Израел да спре бомбардировките в района. Може би е защото толкова много ги е грижа за околната среда. А в Газа Израел увеличи целенасоченото елиминиране на командири на терористичната организация Хамас и систематичното премахване на всички, които идентифицираме като участници в атаката на 7 октомври. И този уикенд получихме малко напомняне с кого точно си имаме работа. Само преди 2 месеца жителите на Неур-Ос, която е общност близо до границата с Газа, една от общностите, които пострадаха от ужасните зверства на 7 октомври, организираха емоционална церемония, на която пуснаха гълъби на мира към непричастните жители на Газа. А как реагираха тези непричастни хора? През последните 2 дни те пуснаха 8 тестови хвърчила обратно към Израел в подготовка за следващата си терористична атака. Хвърчилата, напомням ви, бяха използвани в месеците преди 7 октомври, за да изгарят полета и овощни градини и да тестват нашата сигурност. Израел следва по-широки регионални стратегии, които изискват деликатна прецизност, балансирайки настоящите военни тактики с подготовка за бъдещи стратегически заплахи. От фракции, които действат като проксита на иранските интереси от едната страна и турското неоосманско влияние от другата. Междувременно напрежението между САЩ и Иран продължава да се засилва преди американското обявяване на нов кръг икономически санкции срещу Техеран. Двете страни продължават да си разменят остри послания, докато войната наближава 6-я месец, а перспективата за дипломатическо решение все още изглежда далечна. В САЩ се подготвят за значително засилване на икономическия натиск върху Иран, докато Техеран заплашва да отговори на всяка следваща американска стъпка, дори заплашвайки да атакува американски съюзници в Европа. Също така, Тръмп обяви, че протокът на Техеран вече е американска територия, на което иранците не отговориха. Международните санкции и блокади бързо изчерпват паричните резерви на Техеран,
Висши ирански служители вече открито призовават за преговори за прекратяване на военните действия от позиция на сила, поради страх от вътрешен икономически колапс. Координираните действия между Съединените щати и Израел систематично отслабиха иранската ос на съпротивата, като отнеха стратегически активи и сринаха морала в мрежите на нейните проксита. И е важно да се отбележи, че въпреки всички мерки предприети от Израел, Иран заплашва, но не предприема никакви действия или стъпки срещу Израел. Докато търсех анализи и мнения от израелски източници, които да споделя с вас, попаднах на тази публикация на военния кореспондент на Канал 14, Тамир Морак, който предлага невероятен поглед върху това как Съединените щати са действали, за да подкопаят Иран. Той твърди, че въпреки че по-широкият конфликт с Иран е далеч от приключване, що се отнася до битката за Ормузския проток, Съединените щати на практика са спечелили. В продължение на месеци, разказът беше, че Техеран държи в желязна хватка тази жизнено важна точка, заплашвайки да изстреля световните цени на петрола до небето. Но под повърхността – САЩ. CENTCOM проведе методична кампания на изтощаване, издирвайки мобилни радари, разчиствайки морски мини и ескортирайки търговски танкери с модерни военни кораби. Резултатите говорят сами за себе си. Потокът на петрол през пролива до голяма степен се е възстановил, световните енергийни пазари са се стабилизирали, а способността на Иран да наложи морската си блокада е била сериозно отслабена. Режимът в Техеран все още може да представлява сериозна регионална заплаха, но опитите му да държи световните енергийни доставки като заложник при Ормузския проток официално се провалиха. Това, което намерих за впечатляващо в прозренията на Тамир Морак, е усилието вложено от CENTCOM, системното използване на публично известни и класифицирани технологии и способности. Всичко това отнема време и съм го казвал многократно, откакто беше намалено военното усилие. Не го наричам и никога не съм го наричал примирие. Че трябва да бъдем търпеливи. На Запад не сме устроени за търпение, особено заради начина, по който консумираме медиите. Но от годините в правителството знам, че не всичко е достъпно за широката публика. Всичко, което научихме през последните няколко години за сътрудничеството на медиите с терористи, аз научих преди повече от 20 години. Не можех да разкрия източниците на знанията си или как съм получил информацията, която разкриваше неща или понякога потвърждаваше подозрения. Бях остро критикуван от медиите по онова време. Но бях подкрепен от съда, когато беше представена поверителна информация, и подкрепен от Комисията по външни работи и отбрана, когато бях призован на класифицирано разследване. Там представих данните, с които разполагах, повече от 2 часа. Не всичко може да бъде оповестено публично, за да не загубим предимствата и знанията, които имаме над нашите врагове. Затова в този конкретен случай с Иран трябва да бъдем много търпеливи. Защото не всичко е известно на обществеността, а със сигурност не и на медиите. Но тези, които трябва да знаят, правителството, лидерите, те знаят точно какво държат в ръцете си и какво трябва да направят. Да се съобщава по определен начин поради липса на достъп до важни подробности и информация е едно, и това може да бъде простено. Но умишленото изопачаване на информация от медиите е съвсем различен въпрос. Някои от вас, които гледат или слушат, може би са видели последните широко разпространени репортажи в основните медии, в които се твърди, че Израел преживява историческо изселване, миграция с исторически мащаби, напускане предизвикано от политически конфликт и война. Целта в този случай е да се създаде впечатление за това как войната оказва негативно влияние върху израелското общество и че израелците в момента напускат страната си. Но когато израелският коментатор Уди Пърлсман, когато интервюирах в моето предаване по радио Гал Израел миналата седмица, когато той всъщност разгледа основния статистически доклад, разкри как тези числа са силно изкривени от медийния наратив, вместо да отразяват реалността. Както отбелязва Пърлсман, основният недостатък в медийните заглавия е, че те не се фокусират върху родените в Израел евреи, а те съставляват приблизително 60% от населението на Израел и отразяват реалните дългосрочни тенденции в имиграцията. Вместо това, сензационните данни разчитат основно на неродени в страната. Имигранти, родени в чужбина, които напуснаха Израел малко след пристигането си, особено вълната от нееврейски новодошли след руско-украинската война през 2022 година. За да илюстрира степента на това изкривяване, Пърлман отбелязва, че докато нетният брой на родените в страната еврейски имигранти се е увеличил с 51 000 между 2019 и 2024 година, родените в чужбина нееврейски имигранти са се увеличили с 75 000 през същия период. Въпреки че представляват малка, нищожна част от цялото население на Израел.
Те просто събират всички тези числа заедно, без да правят това разграничение или без да съобщават за това разграничение, което всъщност се намира в самия документ. Когато изолирате и се фокусирате върху данните за родените в Израел евреи, действителната тенденция показва нещо съвсем различно. Между 2015 и 2018 година над 29 000 родени в Израел евреи са били добавени към нетния общ брой израелци, живеещи в чужбина. Но между 2019 и 2022 година този брой спадна до малко под 16 000, което е почти наполовина спрямо предходния 4-годишен период. Роман също така опровергава твърдението, че COVID-19 е накарал израелците да напуснат страната. В действителност, през пандемичната 2020 година 17 000 родени в Израел се завърнаха в сравнение с 22 000, които напуснаха, което означава, че повече израелци всъщност се върнаха у дома, отколкото напуснаха. Освен това, данните показват, че скокът на имиграцията по време на войната вече започва да се успокоява. През първите 7 месеца на 2025 година нетното увеличение на имигрантите, евреи родени в Израел, е спаднало с 37%. В сравнение с същия период през 2024 година, като броят е спаднал от над 10 000 до малко над 6 000. Когато погледнете отвъд сензационните числа и филтрирате временните пристигащи и завръщащите се чужденци, Росман показва, че разказът за масивна, безпрецедентна емиграция напълно се разпада. И ако той, един обикновен гражданин, може да направи това, защо медиите не изискват същото усилие от собствените си кореспонденти? Може би, защото не става въпрос за истината, а за това, което подкрепя разказа, който те налагат. И аз мога само да гадая. И накрая, това, което започва с евреите, никога не свършва с евреите. Явно вече им е омръзнало да защитават Газа. Лицемерните woke, прогресивни, розови феминистки идиоти тази седмица намериха нов повод да демонстрират своята самоправедност. Линдзи Кланси дори римува по-добре от Газа. Да, нищо не казва, аз съм морално превъзходен, по-добре от показна подкрепа за обезумяла, дето убийца, дяволска самопризнала се убийствена кучка. Какво отвратително изопачаване на реалността. Като гласовете, които омаловажават клането на невинни израелски жени и деца. Те се събират из всички Съединени щати, за да оправдаят майка, която е отнела живота на собствените си деца. Те не се застъпват за справедливост. Те нормализират насилието и оправдават жестокостта. Това е просто още една възможност да демонстрират своето заблудено превъзходство и да насочат показния си гняв към нова кауза. Беше ли това резултат от години на потисничество? Може би това беше нейният начин да покаже съпротива. Съпругът ѝ я е потискал. Окупацията трябва да е заради окупацията. Това е същият идеологически трик, който се използва и за жителите на Газа. Години на омраза и насилие се представят като неизбежен резултат от систематично потисничество или непосилен натиск. В техните умове убийството се превръща в акт на съпротива, а извършителят моментално се издига до върховна жертва. Това е резултатът от години политически разговори, които нормализират омразата, образователни системи, които възвеличават убийците, и психобръщолевене, което оправдава ненормалното. Ако след родилната депресия е оправдание за детоубийство, тогава мъжете също трябва да бъдат оправдани за насилие, поради повишени нива на тестостерон. Прав ли съм? Има огромна разлика между това да се опитваш да разбереш какво кара някого да извърши немислимо престъпление и да го оправдаваш активно. Когато нормализираш и рационализираш варварско поведение, независимо дали е тероризъм в чужбина или зверства у дома, това не е просветена емпатия. Това е чисто зло. И това разкрива пълен срив на основната човешка моралност в услуга на показен наратив. Много се говори за заплахата за западните граници и западното общество, която представляват радикалните идеологии на марксизма и исляма. Но това, на което сме свидетели сега, е много по-опасно. Това е инвазия в съзнанието. Това е съвременен вариант на нашествието на похитителите на тела, при което елементарният разум и моралната яснота са напълно изпразнени от съдържание. И не се заблуждавайте, Израел беше просто полигонът за тази атака. Вие всички сте следващите. Аз съм Даниел Симън. Благодаря ви, че се присъединихте към мен тук в Straight Up от студията на JNS TV в Йерусалим, Израел.